Винаги съм казвал, че работата на европейския депутат не е само в Брюксел и в Страсбург, а и в България. След тези избори Европейският съюз трябва да излезе още по-обединен и още по-сплотен. Аз съм сигурен, че България ще бъде едно още по-приветливо, още по-уютно място за живеене, с много по-добра икономическа, духовна среда. България ще бъде още по-сигурна и по-спокойна страна. Българското правителство начело с Бойко Борисов издигна авторитета на България с успешното ни европредседателство. За това Европа ни чува. Купуването и продаването на гласове е престъпление.